Здравейте, драги съграждани! Правя това кратко видео по един изключително неприятен повод, свързан отново с детската градина. Ще ви покажа нагледно как чрез измислени обвинения се упражнява натиск над неудобни за властта хора. В началото на лятото повечето от вас си спомнят за скандала с сборната група в детската градина. Скандал, който стигна до телевизията. Тогава имаше нелепа бележка, обясняваха ни, че няма персонал и така нататък. Лятото мина, в детската градина имаше достатъчно място за всички деца, отпуските минаха безпроблемно. До тук добре. Към края на лятото се наложи в Общинския съвет да гласуваме бюджет. Преди заседанието госпожа Диана Михайлова, педагог от детската градина, входира предложение до Общински съвет Годеч, в което предложение се предлага да се заделят пари от бюджета. И в летния период, когато няма достатъчно персонал, да се наемат студенти. Така, хем ще се запълват липсите на персонал през лятото, хем студенти по педагогика ще трупат опит и стаж. Предложението е от името на педагогическият персонал, работещите в детската градина и, забележете, родители, чиито деца посещават детското заведение. Тук е мястото да поздравя Михайлова като единствения човек, опитал се да инициира решение на този проблем, който тормози родителите от години насам. И така, от тук започва абсурда. 2 седмици след това предложение, директорката Зорка Александрова започва да твърди, че е получила устен, забележете, устен сигнал от родители, който устен сигнал е за провеждане на политическа агитация, свързана с предстоящите местни избори. Агитирани са родители по време на приемането и предаването на децата. Анонимен устен сигнал. И това е като да чуеш нещо на пазара и въз основа на него да накажеш някого. Все едно да чуем, че кмета или Александрова въртят някакви далавери и въз основа на този устен сигнал, без никакви доказателства, да ги накажат. Това е абсурдно. Няколко дена по-късно, въз основа на устния сигнал, Михайлова е официално наказана. А сега подготвят и нейното уволнение. Да, добре ме чухте. Уволнение. Обвинението в агитация съвпада с 2 дена преди да бъде входирано предложението за студентите. Тоест, дните, в които са събирани подписи от родители в подкрепа на това предложение. Паралелно с това, на заседание на Общинския съвет, кмета Радослав Асенов изрази своето дълбоко възмущение, че някой си, без да посочва имена, бил използвал детската градина за политика. Как било нечестно, не било морално и той няма в никакъв случай да позволи някой да използва градината за корисни цели. Чакайте сега да го осмислим и да го парафразирам още веднъж. Значи Радослав Асенов, кмет на ГЕРБ в предизборна кампания, и Зорка Александрова, водач на листа за кандидат общински съветници от левицата, се опитват да обвинят в политическа агитация детска учителка, която нито е кандидат за нещо си, нито се занимава с политика. Крадеца вика, дръжте крадеца. И възоснова на устно изказване, което никой освен тях двамата не е чувал, ще я уволнят дисциплинарно. Единственото, което учителката си е позволила да направи, е да даде предложение как да се решат мъките на родителите през лятото. Тия хора май не им пука за решение на проблеми, а само за избори. Сигурно ще се запитате защо е цялата тази абсурдна атака срещу един от най-уважаваните учители в детската градина. Веднага ви казвам 2 причини. Едната, именно заради това, че родителите я харесват. Популярна е,
и в предизборната си параноя властоимащите ги е страх от такива хора. Страх ги от всеки потенциален кандидат. Натиска започва рано, за да всякаква амбиция на инакомислещите да бъде смазана в зародиш. Всеки независим и инакомислещ човек в администрацията се счита за потенциален опонент или враг. Другата причина е, че Диана Михайлова не си мълчи. Винаги се е конфронтирала с проблемите в детската градина. Или с други думи, не е послушник на властта. И това често е показвало слабостите на управата. Устен сигнал за агитация. Хора, преди около 2 седмици бях на родителска среща в детската градина. Мнозина от вас, родителите, бяхте с мен на тази родителска. Там Александрова не пропусна за пореден път да агитира за ГЕРБ и за кмета. И всички сте си спомняте, че лично аз си направих забележка, че това е недопустимо. Да подам ли сега устен сигнал за политическа агитация от директор на детска градина, която е и кандидат за общински съветник, като имам 60, може би, свидетеля? Всичките вие, родителите, бяхте там, нали? А на самата родителска среща какво се виждаше? Ето снимка, какво видях в една от стаите, където са децата. Политическа пропаганда на ГЕРБ, бащицата Путин, а това малкото не видях дали е парфюм или шишенца водка. Но е без значение. Каква е целта на това видео? Защо ги разтеглям тия лукуми? Има много неща, които не харесвам в Диана Михайлова, както и тя в мен. Тук не става въпрос за лична помощ или услуга. Целта е да направя случая публичен поради следното. Първо, за мен е недопустимо по такъв начин, заради политически игрички и мания за власт, годеч да загуби един доказал се педагог, който отдава живота си, за да учи децата ни. Всички знаете колко добър учител е Диана. Второ, много от вас все още живеят с розовите очила и не знаят, че такива репресии и злоупотреба на власт стават ежедневно навсякъде, където властоимащите могат да го направят. Това е реалността в Годеч и вие го знаете или трябва да го знаете. И трето, хората сме свикнали да премълчаваме и да си затваряме очите, когато смачкат някого. Мнозина ще си кажат, пак какво толкова? Нормално е да го вълнат, щом не е послушна. Да, но утре жертва на този произвол може да е някой от вас. Ваш близък, вашето дете. И пак обществото да си затвори очите. Скоро една устата приятелка ми каза, че 5 пъти се уволнявали заради това, че не пести думи, когато говори истината. И рядко някой я защитава. Затова ще завърша с една мисъл на Едмънд Бърк. За да победи злото е необходимо само едно. Добрите хора да не правят нищо. Благодаря ви за вниманието.